Добър ден, уважаеми приятели! Добър ден на всички, които днес участват с нас в вебинар. Вебинар, който е посветен на дишане. Дишане като основа на нашия живот. Имаме дишане, имаме живот. Няма дишане, животът е приключен. И така, сега първоначално първа минутки технически настройки. Всички, които сега се включват, аз виждам как хора се включат в момента, ще помоля само да поставите плюс, ако ме чувате и виждате добре. Сега ще чакам ваше първе плюсове, което означава, че технически всичко върви добре и ние можем да започнем. Още веднъж обявявам тематика на днешната наша среща. Това е дишане, това е връзка между дишане и наши емоции, това е връзка между дишане и нивото на енергия в нашето тяло, както и едни практики, които способстват на увеличаване на тази енергия, т.е. енергийно дишане. Както обикновено, пак на края на занятие, на края на наша среща ви чака нещо практическо. Но за начало ще кажа защо правим днес тази среща. От утре ние започваме онлайн оздравителен курс. Български онлайн оздравителен курс, който с какво се различава от курса на живо? Първо с това, че можете да го правите от вкъща, можете да примените курс, намирайки се в своята къща. Няма да губите време за пътуване, но от другата страна, този курс не е по-малко ефективен, абсолютно същата ефективност, като е курс на живо. Вот. А във връзка с това, че част от хора, които интересуват се от курса, но не знаят какво ще правим на този курс, днес ще разкажем с вас за практики, които използваме. И като част от тях, това е наши дихателни практики. Нищо, което всеки един от вас може вече да започва да правя вкъща самостоятельно. Так, виждам плюс. Благодаря, Русица. Благодаря, Ваня. Сега ще настроя чат. Так, виждам. Виждам два плюса, два участника. Постепенно, докато вие се включвате и почвате да ни гледайте, помислите, защо сте тук? Какви въпроси ви интересуват във връзка с вашето здраве? Да, става въпрос за здраве. Във връзка с ваше ниво на енергия в тялото ви, във връзка с ваши емоции и всичко, което ви интересува, всичко, което се появява като въпрос, на който ви търсили решение, може би до сега и не намерили, моля, пишите в чат. Аз ще ви разказвам, ще ви разкривам тематика, но през определенные участъци времето ще гледам в чат и въпроси, които ви пишете, ще отговаря на тях. И така, дайте с вас сега да включим въображение. Защото искам ви да участвате, да представите и да учите се, да анализирате, не само да ми чуете и се съгласявате или да отхвърлите това, което разказвам, но пропускайте през вашия анализ. Анализирайки, вие намирайте свои отговори. Анализирайки информация. Първо анализираме причина на болести. Причина на лошо самочувствие, где се намира. И започваме днес от дишане. Вече за трети път казвам, да, започваме от дишане. Пак сега вие сидите достатъчно спокойно, нали? Може би някой не гледа сега в пътуване, в движение, карайки кола, тогава бъдете много внимателни. Вот. Но тези, които не гледат вкъща спокойно, отследите как дишате. Какви мускули, какви участъци в вашето тяло и как, по какъв начин участват в процеса на дишане. Отследявайте. Вие знаете, че има долно дишане, средне и горно. Принципно човек дыша смесено. Той никога не дыша по някакъв отделен тип. Но сега на нас интересно, какъв участък първи включвайся в процеса на дышане при вас. Дали това е гръдния кош, който първи се вдига и при това корем се прибира.
например, аз дишас грудния кош, раскрываем грудния кош, коремся прибира. Или же друг начин, когато первый дышаны започивается от корема, то есть от диафрагмы в сущности. Диафрагма намирася вытре в тело то. Вот, за ней что говорим покисно. И первый отива напред корем на вдышване. И тогава няма нужда грудния кош да вдига толкова силно. То есть корем отива напред по време на вдышване, диафрагма сокращавася и белодробово се расширяват. И по такъв начин пассивно наполнились ваши белодробово с воздуха. Вот, отследите, можете досложить одна длань на грудь, вторая длань на пупа, вторая длань на область на пупа и дышите. Понаблюдавайте, как дышите. А сега дыша скорема. Навдышваны напред, наиздышваны в себесе. Навдышваны с бутвом, наиздышваны прибиром. Грудные кошми почти не севдига, аку забелязвите. За что-то това абсолютно достаточно, за да не севдига широко грудные кош. Друг тип надышаны, как то казах, грудный тип. Тука вече участва повече в вспомогательной мускулатуры. Да, има хора, които дышат, предимно жени дышат с грудь, грудния кош се повдига така. Вот. Но за предимство на един или друг вид надышане, что говорим с вас днес. И последнее, което участва, това е наше върхове на белодробове, за да ги наполним, лекичко се вдигат раменете. Това е изобщо не съществува като отделен тип надышане, за изключение на някаква болести. Когато има пълна, почти пълна, дълбока обструкция на белодробове, и тогава нет возможности да раздыша самите белодробовы, и человек старательно вдига раменета. Това е, за да може да вдыша понеманечко, прилага голямо-голямо усилие с участие на всички спомагательные мускули. И така, мои хорошие, значит, ние с вас можем да дышим повърхностно, можем да дышим дълбоко, можем да дышим пълно. Когато говорим за пълно дышане, това е по принцип този дышане, което почва се от корема, от диафрагмы. Аз, ако ви ще помоля вас сега, дышите диафрагмално. Вие ще търсите, где си намира диафрагма, как да я съкратя. Затова използваме с вас корем. Но, както днес започнах веднага да говоря за техника, дайте с вас да се върнем към сущность, сущността. Защо толкова важно да дышим? Знаете, мозг умирает след 5 минутки, намирайки себе с кислород. Черние дропы бъбрицата умирают след около 40 минути, като нямат доступа към кислород. Значит, дышане осигурява на нас кислород. И как този процес протича? Има дихателен акт, който състои от едно вдишване, едно издышване и всичко, което се случва между тези две вдишване и издышване. Какво се случва между тези вдишване и издишване? Давайте сега направите едно вдишване. Издишване свободно. В този момент, когато въздух попада в белодробове, всъщност той попада в альвеолы. Альвеола – това е най-маничка структура на белдроб. Да? Вот в тази маничка структура наполнилася всяка една алвеола наполнилась, като въздушный балонче станала. И благодарение на тяхното растяжение плюс други процессы происходит газообмен. Первый газообмен в белодробове. Белодробове случился газообмен между кислород, който намирася в вдишен воздух, и въглерод, въглероден диоксид, който намирася в кръвта, в капилляры. Върви обмен. Благодарение на разлика, да, там в парциално давление на налягане на газове в кръвта. Не искам да ви потапят силно в техника или в физиология. Ще говоря с много разбран язык, с язык, който можем да разберем. Само да представим, какво се случва. И това е важно във връзка с анализа на източника на проблема в лошо самочувствие.
Значит, первый газообмен се случил. Кислород отива по транспортная система к тези участки, в кои-то имат нужда в него. Органы, ткани, клетчица. Транспортный механизм при приносине на кислорода всички прекрасно знаете. Да? Това е хемоглобин. Една белковая структура, кое-то свързва една молекула на хемоглобин, свързва на себе си 4 молекулы на кислород. И върви принасене. Ето, часть от тях стигнала до сърце, до самия бял дроб също. Той също нуждава се в храната, в вид на кислорода, на всички органи и ткани. И когато този кислород стигнал до клетка, транспорт осъществен, какво случва се нататък? Нататък ние виждаме, да, че върви обмен между газ, между кислород в тази артериална кръв и самата клетка. Това е благодарение на различни, пак включва се биохимически механизмы и върви обмен. Въглероден диоксид напуска клетка, кислород попада вътре. И следващий момент, това е тези процесы, които освояват този кислород. И този освояване на кислород върви с освобождаване на въглероден диоксид, вода и молекула на АТФ. АТФ какво представлява от себе си аденозин трифосфат? АТФ. А сега запитвам вас, защото искам ваше участие. Русица Ваня, тук ли сте? Може би, аз ще кажа така. В бывшее социалистическое наше пространство, постсоветское, на территории на Узбекистан включительно, много добре знаем, какво е АТФ. Защото имаме директно такъв препарат и много често на хора с сердечными или метаболическими нарушения директно правят тази инжекция, то есть дават тази энергия. Редувайки я с друг препарат, няма да правя реклама на препараты, но един день одно и друг день другото и така подобряват метаболизма на сердечный мускул. Вот. И, значит, так, виждам плюсовые, още не виждам ваши отговоры, мои золотые. Значит, това е енергия. АТФ, това е енергия, в която нуждавася всяка клетка, всеки един участок. Без тази енергия просто орган не може осуществить своята работа. Соответственно, и сердце нуждалось в тази энергии, и главный мозг нуждался. На всякогда има нужда. И това случилось в присутствии на кислород, образованное благодарение на кислород. Значит, кислород осигурява на нас този ниво на энергия, което помага на всички метаболические процессы в тялото. Разбирайте? Значит, от там нататък, в следующий этап, пак транспортная функция – въглероден диоксид напуска чрез белодробова, напуска с издишване, ние освобождаваме от излишен въглероден диоксид. Изглежда просто, но естествено самия механизъм по-сложен. Но какво сега разбрали от това нещо? Аз искам да ви донесе една мисъл, че дишане, само дишане е живот. Значит, начин на дишане, това как дишам, осигурява начина и качество на нашия живот. Наше физическое самочувствие, това как изживяваме нашия живот, това е една от основи. Защото всички други, например, сердечные проблемы или проблемы с главный мозг, те вървят от това, че кислород не поступил в необходимо количество, то есть хипоксия, по разные причины. Значит, одна от причин там вече недостаток, например, на сердечно-съдова дейност. Сердечно-съдова система има своята проблема. Но тази проблема води именно към влошаване на доставка на всичко полезно, включително и кислород. Значит, дишане е основа. Втори момент, това е съдова. Ако няма съдова в този участък, ако те са закупорене, то есть затворене, да, запушене, ако те недостатъчно развити капилярна мрежа в този участък, просто няма доставка, няма как да бъде доставен този кислород и всичко необходимо в даден участък. И затова погледнете,
Когато ние тренираме мускули, какво се случва с мускула? Повишава се потребност на този мускул в кислорода. И ние почваме да дишам по време на тренировка по-усилено, да, по-форсирано, за да осигурим този кислород на мускули. Което е прекрасно. Прекрасно, че имаме компенсаторни механизми в тялото. Но същата става въпрос, когато вие работаете на първо оздравително ниво със зрение. На наши курсы идват хора, които, скажем, 99%, които имат проблем със зрение. И гимнастика за очите, това е един от начина пак да подобрим състояние захранване на очите, подобрим състояние на съдове в очите. Естествено, доставка до очите на всички необходими елементи. И за това, като една от причини, да, защо? Защо ние получаваме прояснение в зрение, подобрение в зрение, подобрение в областта на главата, като изчезване на главоболие по време на курса, изчезват на мигрени, благодарение на различни тренировки, които изпълняваме. На първо оздравително ниво, дихателно упражнение, дихателна гимнастика, това е една, може би не 10-та, а може би 15-та или 20-та част всичко, от всичко, което правим. Дихателна гимнастика. А целта на дихателна гимнастика е да натренираме мускулатура дихателна. И тази дихателна мускулатура, пак си повтарям, това е основен орган. Какъв е основен орган на дихателна мускулатура? Основен мускул, какъв е? Напишите, моля, в чат. Аз проверявам дали слушате все още, дали участвате. Добър вечер, здравейте, Гузал. Здравейте. Но напишете, какъв е основен мускул, участваш, осигуряваш дихание. Те са няколко, да? Какви мускули осигуряват наше дишане? Това е нещо толкова, няма да кажа толкова елементарно, но нещо такова, което всеки човек за себе си трябва да знае. Благодаря, Силвия. Диафрагма, да. Диафрагма. Но за тези, които не знаят, не е срам да питаш, да? Не е срам да се интересуваш, ако искаш да знаеш. Диафрагма намира се между горната част на белодро, на нашето тяло, т.е. гръдния кош, и коремна област. Тя като разделителен орган и в същото време дихателна мускул. Тя е мускулен такъв купол. Когато тя отпусната, тя намира се като купол. Когато тя се стяга, тя подтягва белодробове долу. Благодарение на създавшееся отрицателно налягане, белодробове напълнили се с въздуха. Пак представите себе си как изглежда бял дроб. Той такъв няма мускул. Той е такъв нежен, нежен, нежен. И този нежен бял дроб не може сам самостоятелно да се разтяга и да се свива. Той не е мускул изобщо. Значит, именно дихателна мускулатура помага. Но има още едни важни мускули. Това са външна и вътрешна межреберна мускулатура. Когато външна межреберна мускулатура се стяга, гръдния кож приповдига се на выдышване. А на издышване, то есть външне отпускася, а вытрешне се стягат. Представите тази биомеханика на процеса на дышане. Пак диафрагма долу, межреберно сокращаваться. Обратно. И вот, когато вие научились да дышите диафрагмално, ваша диафрагма тренируется, вие тренируете спорт, да? А в спорта периодически тя включвася в процес на работа. Няма как иначе. Вие дихателни упражнения правите. А взимаме човек, който нито се тренира, нито прави дихателни практики. А ако се разхожда, само разхожда се така бавно, плавно в релаксиращо. Тоест няма интенсивна разходка, при която белодробове активно дышат и мускулатура активно работят. Так вот, взимаме два различни човека на 50 години и двамата, там на 40
на 4-10 можете довземете, за что-то дихательный объем на белодробове от 4-10 години, как то погледнемо на человеку, это не се тренира, то вече е намален. Ако на този, който се тренира дихателен обем на бял дроб е голям, т.е. този обем, който участва в дишане, то на този, който на 40 години, при него почти наполовина намален, а со всеки година още смалява се. Към съжаление, познаваме такива хора и посред младежи, които не се тренират, и посред наши близките, може би вече по-възрастна хора. И към съжаление, какво може да стане? Когато има нужда в компенсация, като било по време на ковида, като може да се случи по време на просто някаква настинка в долни, в, неважно, в горни или дыхателни путища, или в долни, при бронхит, има нужда в повече, повече сила в дышане. Тези мускули, оказывается, са слабы. И човек разходва последні сили, за да направят дишане. По ній едно дишане. Так... Разходва всяка ж последні сили, на нікому б трудно. І розбірам, за що ти і аз приносила подобне состояние, но благодарение на развита тази мускулатура с огромно усилие карала себе си да диша. С огромно усилие. Това беше, когато ми ставили диагноз бронхиална астма, обструкция, и усещане беше сякаш някой с един голям сапог. Сапог по-български, не помню как. Бутуш. Мъжски голям бутуш. Сякаш някой ступил тука и не можеш да вдишаш. И вот, той, и вот в този момент няколко пъти ми спасявала именно това, че на тренираност на дихателна мускулатура и аз карала себе си да диша. Помогнала. Помага и при други процеси. Значит, с възраста, към съжаление, еластичност на гръдния кош намалявася. Което означава, че тя вече не толкова еластична. Аз сега диша спокойно, но при нужда мога да диша широко. Мога да вдишва повече. Мога да издишва бавно. Мога да задържа дишане дълго. Организъм се свикна. Благодарение на практика и тренировка. Има, няма нужда той да влиза в някакви силни компенсации. Има адаптация. Разбирайте, говорим, защо? Защо нужна тренировка? В обикновенные условия, в равные условия, когато всички сме здрави, може да бъде достатъчно това, което имаме. Но в условия, когато изисква се повече, вот тук проявява се разлика между трениран човек и нетрениран човек. Този, който може да осигури потребности на своето тяло в кислород, и този, който не може да го осигури. А като не може да го осигури, какво се случва? Представете, дори не говорим с вас за някакъв диагноз, когато вече поставена, вие имате там дихателна недостатъчност, първа степен, или втора степен, или третя, да? Не, дори не поставен диагноз, няма поставен диагноз. Но човек просто не му стига. Той живее така, той не дыша, той дыша наполовина. Значит, негов мозг получава кислород наполовина от това, което възможно. Негово сърце наполовина има хипоксия, недостатък на кислорода. Той има мускули, стомашно-черевния тракт, бъбрицата и други органи, всички живеят на половина сила. И по факта почват някъде да спестяват свои ресурси, намаляват функции, няма сила, няма енергия за това нещо. Човек има постоянна слабост, човек има хроническа умора, човек има часто главоболие, човек има тежест в областта на градина, или в областта най-често метаболически нарушения в сърцето, често проявявася като болка и неприятно чувство в областта на върха на сърце. Ето тук, де, верхушка сърца. Той, нали, си приобърната върха му е тук. Тоест в тази част, в лява част на гръдь и зад гърдина. Тежест, неприятно чувство, няма сили, не може да диша свободно, пълноценно. И това, което така осезаемо, тези два органа, сърце и мозък, реагират ярко.
Тоест реагират веднага като звънец. Но други органи също имат нужда. И организъм, за да осигуря необходимо захранване на мозъка и на сърцето, той взима от где? Той съкрещава капиляри навсякъде по периферия, за да може да стигне до тук. Поне толкова, колкото има. И черният дроб нуждава се в постоянна хипоксия. Така че дишане, това е основа. Основа на наше самочувствие, на наше здраве и енергичност. Белодробове на едно малко детенце по отношение към цялото заемат по-голяма, да, част, отколкото наше белодробове към наше тяло. Енергия на едно малко детенце много повече, отколкото на един човек възрастен, който иска да малко така преминал, иска да седне на пейка, да посиди уморен. Още малко минал, пак трябва да седна, да диша спокойно. Разбирайте, да? Значит, как можем да подобрим чрез дихателно упражнение свое вътрешно състояние? Знаете практики? Няма дори сега да показвам ги, защото част от тях няма да показвам. Физически упражнения, при което ние с вас първо учимся да дышим диафрагмално, да? Научаваме се да дышим така по време на практика. Че първо отива напред корем, после вдига се гръдния кош и лекичко раменете, а на издишване обратно. Прибира се корем, гръдния кош спуска се, раменете, корем прибира се, като и първи, и последний на дишане. Пак. То есть по време на дыхательное упражнение ние дышим не така, както после ще дышим нормално. Ние дышим повече. И за начало удължаваме вдишване. Показвам ви. Вдишване. 6 секунди. Издишване свободно. Но обикновено на първо ниво ние вдигаме ръцете през страни, защото така още допълнително разширяваме гръдния кош механически. Пак по-добре напълнили белодробове с въздуха чрез този движение включително. Значит, така дишане до 6, до 7 секунди, до 8 секунди и постепенно удължаваме до 30 секунди. Тоест едно вдишване върви 30 секунди, показвам. А вие можете да броите про себя. От сега имам такова приятно чувство в тялото. Тоест, може би малко повече или малко по-малко, а смислено броя. От 1 до 30. Вдишвайки. Свободно издишване. Но това трябва да бъде постигнато не от първи ден на тренировката. Например, на курса идват хора различни, с различни заболявания, различни диагнозы. Някои дошли за зрение, някои вече има сърдечно-съдово заболявания. И ние започваме от плавно увеличаване. Не рязко, не веднага до 30, а от 6, 7, 8 и така първи день, кажем, до 15, второй день до 20, третий день до 25, 24 и така към 9 день на курса стигаме до 30. То есть, това трябва да бъде естествено, не чрез такова усилие над себе си, че чак целый напрягаешься, няма да има, ну, няма нужда в напряжении в този процес. Дихателни практики трябва да станат естествени. Втори вид тренировка, това е задръжка на дишане след вдишване. Да, Силвия, приятно. Благодаря. Там виждала въпрос, после ще отговоря. Значит, следващо можете заедно да пробвам. Първо до 6 задържам дишане. И така, от корема. Важно да вдишвате от корема. Ако ви започвали дишане от грудь, вдишвали по-малко въздуха, ви няма да можете да издържите дълго. Поехали. От корема вдох, после гръдния кош и върх. От корема означава, че корем върви напред, а не в себе си. Напред на вдишване. Така, вдишваме и задържаме до 6. Вдох. Между. След като ви направили вдишване, пауза,
6 секунд после издишване. Пак ново вдишване. Пауза 7 секунд издишване. Пак ново вдишване. Пауза 8 и така до 15 първи ден. Тоест задишка на дишане до 15. И вот тук в група често забелязваме 1-2 души, които дори до 10 не могат да издържат. И когато наблюдаваме за характера на този човек, виждаме, че той възбудим, хипервъзбудим. Или же има проблемы физически, физически, да, в тялото. Или же проблем няма, но има психологически проблем. Защото тази напрегнатость, тази скованность в грудния кож често характерна на страха, на панические состояния на человека. То есть в момента на задышка, на дышане той почвы до паникиосва, возбуждася, за место да се отпусна. И вот как раз за тези хора, тези дыхательные практики являются много добра тренировка на управление на свое самочувствие. Не с вас още не приключились дыхательные упражнения, но сега искам докажи, че наши эмоции на наше дышание влияют. Так как-то влияет и воздействие на сгорище, и студенной температуры, да? Химические элементы, някакви болезненные усещания, някакви вещипно, дышание прекъснало в този момент. То есть има нечто, което влияет на дышание, което нарушает негов ритм. И такие эмоции също. Като тега, повърхностном дышане, сутулен организм, така, няма осанка, белодробово подтиснати, соответственно, няма свобода на дышане. Аз, когато показвам и демонстрирам, след няколко секунды, там 5-10 секунды, докато показвам, на мен ми иска самата мен иска да направи едно дълбоко дышане, защото имам недостиг в този положение. И после компенсация нужна. И вече говорила на предишен семинар от няколко дни за тежка въздышка на тежен човек. Човек е тежен, той изглежда спокоен и периодично му това случва се. Това е компенсаторен механизъм. Избавление от излишня влага, натрупвана в сърце, то излишен студ. Свързан с емоции. Ако този човек ще оправи осанка, ако този човек ще се научи да се усмихва, предогледалото първоначално на себе си всеки ден, а след това това става черта на характера тому, лекота. Ако този човек отпуснал предишните обиди, изправи се не само дишаному, а сърцето му почва да работа различно. Много сърдечни такива первоначально функциональные нарушения, което не связано с никакой внутренней патологией, а связано именно с подтиснутостью. Много, может быть, человек плачет, там страда за нечто. Вот това носит реально болка на сердцето. А после приминава реально вече в структурное нарушение. То есть первая функция нарушалась, обмен на вещества нарушалась, после появлялась некогда и нарушаемая в структура. Така, мои золотые, привръщаме към дыхательной практике, да? Това е дыхательное упражнение. Третий вид дышане, което ние с вас правим на курса, удължаване на издышване. Едно спокойно вдышване, без паузы, спокойно, тук 2 секунды паузы, естественно, и издышване до 6. После спокойно вдышване, издышване до 7. После до 8, после до 9. И така издышваме с вас до 15 первый день. Значит, това са дыхательные упражнения. На по-напреднал етап ние добавим още пауза след издышване. Какво се случва точно в тялото, когато задържаме дышане, когато го удължаваме, за това всичко вие ще ви разкажем на курса. Вот. За да просто пробвайте и ви ще усетите ефект веднага. Следващие практики, които правим на курса, това са медитативные дышане. Знаете, оказывается, че човек обкружен с огромной изворной энергией. Может быть, знаете, может быть, вярвайте, может быть, не вярвайте, но умение да через дышане да взимаш тази энергия в себе си,
от природи, от воздуха, от всякиде можеш да взимаш енергія. От сонце можеш да взимаш, от вятра. Уміння просто дає притягнеш към себе се. Уміння дає усвоїш в тялото. І за това има такого упражнення, яке ти нарічимо образно дишане, ілі медитативно. Вот. І я аз мисля, чи днес можем да направим с вас именно медитативно дышане. Но първо искам да погледна и въпроса тъви. Но преди да примина към отговора на въпроса, пак ще кажа. Дихателни практики, тренировка сърдечно-съдова система вървят заедно. Самите дихателни практики способстват вече на тренировка на съдове и съответно на сърцето. Управим тях, получаваме ефект на всички органи и системи, включително зрение, щитовидна жлеза и сърце и всички други. Следващото, което ние с вас правим на курса, избавяме се от тази тежест в гръдта, тежест на раменете, което носим от свое минало. И това е упражнение прошка. Това е работа с емоции, които не сега възникнали, ето не сега в момента, а натрупване с години. Част от тях вървят още от детските ни години, част от тях вървят от юност, част от тях влияе на наша самооценка. И носим този товар дълги години. Избавяйки се от този товар, пак способствам на друг начин на живота. Емоционално и физиологически. Следващее направление, на което ние работим, това е тренировка на състояние духа. Това е стартиране на почистване на черния дроб и бъбрицата. Това вече правим от първи ден. Черния дроб и бъбрицата. В рамки на 2-3 дни стартираме черва. Гинекологически масаж преди няколко дни аз правих вебинар за гинекологически масаж. Ако някой интересувался, но не присутствовал и не гледал, можете да го видите на странице на Норбека в България. Или на моя страничка guzal.online в Facebook. И така, гинекологический массаж, като за мъже, така и за жени. Урологически. То есть массаж на интимна мускулатура. Пак стартиране на организм, на наши эндокринные железы. И получаваме через такъв старт, через тренировка на зрение, ние с вас към третий день получаваме, че вече организъм работи. И от четвъртий день появявася етап за възстановяване. Етап за възстановяване на зрение колко продължавася? Една диоптрия приблизително за 4 дни примахваме. Значит, ако имате само две диоптрии, реално за 9-дневен курс вие да махнете тези две диоптрии. Ако повече, налага се да доработвате вкъщи. Вот. Доработвайте до резултат. От момента, когато махнали на пълна диоптрия, виждате ясна табличка, виждате надалече и наблизо. От момента, когато ваши болки някъде изчезнали, от там започва се третий етап. Това е още не краят. Вие продължавайте да работите минимум още 21 ден, но по-добре, ние винаги казваме 30 дни. 30 дни за адаптация. Това е наричам етап на адаптация към резултат. Значит, курс, първият оздравителен курс, който ние започваме утре от 6:30 вечерта онлайн в Zoom, общувайки се ето така, друг с друга наживо. Вие можете да включвате камера, не можете, това е много желателно, защото ние не виждаме как ви сидите. Може би вие там ето така сидите и гледайте. А необходимо да сидим с правна осанка, с лека усмивка на лицето, заради себе си. Не заради нас вие го правите, заради вас. И по такъв начин ние с вас работим в Zoom. Там можете, ще отговаря на въпросите ви. Вот, това е за курса. Курс 9-дневен. Всеки вечер. И връщаме се с вас към практика. Но първо ще видя въпрос. Вера пита, с какъв тип упражнения стартираме гимнастика на Норбеков? За что? За един день какъв вид гимнастика трябва да правим?
Вера, вот методика, о сказах методика, обратите внимание, ключевая дума. Има просто упражнение, има другое упражнение, третье, пятое, а има методика, какое-то всякое упражнение ставит на свое это место. Да? И ставная гимнастика, там има свое это место. Тебя почва все от первый день. От первый день не работаем с гимнастикой заставы и гребначный столб. Задолжительно, зада управим осанка. Зада поставим органы на свое это место. Зада соберем вытрешен такой связочный аппарат по-болгарски. То есть наши направить директен привод, может быть, он не точен в медицинский смысл, аппарат на врызке такой-то дыржи вытрешные органы втягнуто положение, не позволяло да им пада долу, да? Те же не висят воздуха. То есть с помощью того, работы с гребнака и ставите, не из вас всякий орган поставили на свое это место. Нужна позиция. Няма някой там спуснет долу, друг притиснет. Това е. От первый день до девятый день, всякий день. Дыхательное упражнение от первый до девятый, всякий день правим. Гимнастика звучит и правим всякий день. Абсолютно. Ако ви за това питайте, за что-то там има много упражнения. Но ако питайте чисто за дыхательное упражнение, тогава ви казвам, започвайте всичко. Значит, первоначально започвам от растягане на вдышване. Направили до 15. Приминавам и към задышка. Вдышване, задышка до 6, отпуснали. Вдышване, задышка до 7, отпуснали. Направили до 15. Приминавам и към удолжаване на издышване. До 6 издышвали, повече не издышвайте, правите вдох. До 7 издышвали, повече не издышвайте, вдох. И така ви проработали 3 вида упражнения в один комплекс. Давай комплекс. Следующий день правите не до 15, а до 18. Следующий день правите не до 18, там, а до 21, например. Так увеличивайте постепенно. Наблюдайте за себеси. Гимнастика на Норбеков, да. Так, на ваш вопрос отговорих, Вера. Ако има още вопросы, заповядайте. Добре. Ако няма, дайте с вас сега направим едно приятно энергийно дышане. Значит, има один ключ. Вспоминайте бойное искусство. Бойное искусство, например, всякий один удар наносится с издышваны, а не вдышваны. Пробуйте да наносите удар и да вдышивайте. Не става. А вот так. То есть в тот же момент дышаны кратко, а издышаны рязко. Вот, понякога серия удары наносим на одно издышаны. То есть вдох и серия действия на одно издышаны так разбрали, да? Значит, управление на свое дышаны дава сила. Ако получаем удар под дых, то загубил за секунду дышаны, ты загубил битка-то. Ты загубил баланс, ты загубил концентрацию, ты загубил центрированное состояние, ты загубил стойка. То есть нарушаваны надышаны вводят до загуба. И вот бойное искусство, невиждомо, има не саму тези бойные движения, там има дыхательные практики. Взимите, например, кёкушин карате, другие виды карате. И одна от тези практики, один ключ – когато искаме да се възстановим след боя, бързо възстановим дышане, не вдышваме по-кратко, а издышваме по-дълго. Когато искаме да се възбудим, да създадим тонус тялото, не вдышваме кратко, не вдышваме бавно, издышваме рязко. То есть издышване треба да бъде силно, рязко. Значит, ключ в издышване. Ако искате да си отпуснете, издышвайте бавно. Ако влизаме в состояние на медитация, ключ дышане.
затворили очите, трябва да се потапиме на възменено състояние. Трябва не просто бъдем ето тук и сега, затворила съм очите и прави нещо. Трябва да бъдем максимално в релаксиращо състояние, наблюдаваме за дишане. Когато сте отпуснати, паузи стават дълги. Потребност дишане намалява се значително, когато сте отпуснати. Почти няма нужда да дишаш. Има такива състояния, в които тази пауза продължава се дълго. И сега това е вече тема за други курс, защото това е майсторски практики. Когато тренираш състояние и стигаш до една пауза, в която се тренираш, и влизаш в състояние свърхчувствено възприятие. Но това е друга тематика. Това е, няма въпрос към здравето сега. И така, дали отговорила съм на въпроса ви? Давайте сега встанем и направим с вас дишане. Изправете се. Буквално кратко. Съвсем малко, да? Ръцете пред себе си. Вдишваме свободно. От корема издишваме. Вдох. Избутваме корем, издишваме. Сега направете го рязко. Рязко вдишване, издишваме. Вдох. На издишване стегнете се, стегнете цяло, стегнете корем, съберете го на издишване и тогава ви и дори задържите няколко секунди тази позиция. Стегнете ръцете, стегнете. Пак вдох свободно. Задържали, стегнете и вие чувствате една енергия в тялото. А може би не чувствате? Кажете, чувствате или не? Има друго дишане, това е много вече подсилващо. Можем да го включим, го включваме на второ здравително ниво. То върви различно. Сега няма нужда да го обяснявам, за да не ви обърка просто. Когато направили вот този рязък издишване, кажете как се чувствуете. Как да постигна яснота за себе си и посоката си, и как да надмогна мързала. Расица, просто правете това, което е необходимо да бъде направено, но не ви се иска. Мирзаканец Накулыч винаги казва, не ми питайте как. Аз, ви знаете какво, но не ми питайте как. Просто правим и все. Искаме, не искаме, правим. Тук може би въпрос мотивация. Например, ако става въпрос мързал да правим упражнения. Знаете колко хора с благодарност на нас писали по време на ковида? Из болница, некий в болница, намирайки се, просто включвали се в онлайн курс, тогава ние започнали да работим онлайн, още тогава по време на ковид-епидемия, и сега просто продължаваме понякога да работим онлайн. И вот те включвали се от болница, те включвали се от вкъщи, те включвали се от момента на рехабилитация, т.е. когато вече приболедували, за да нямаме осложнения. А осложнения, знаете, да, след всяка една настинка, долни дыхателни пътища, след бронхит, след други заболявания, да, вирусные, могут да быть осложнения. И необходимо не просто да приключил лечение и тръгнул на работу. Ты необходимо да работаешь, да дышишь, да что-то появляются такие, как ателиктаз, да, твое слепване на белодробове. Някакъв участок, не цел белодроб, някакъв участъци на ателиктаз. Но това вече неполноценно дышане. Този белодроб не раскрылся полноценно. Или напротив, когато малки алвеолы собираться и от малки в балончета получалось один голям балон с воздуха. И тук също няма газообмен. Защото газообмен има само там, где-то има развита капилярна мрежечка, да има този обмен между капилярен
влиза кислород в капилляры и излиза углероден диоксид. А там, где няма нарушена, там няма газообмен, то есть това е мъртво пространство. Или когато има обструкция, да, появяваться след някакого заболевания. То есть различные могут да быть осложнения, които не са такива яркие. Человек понякога разбира за тях на пореден преглед. Фиброз. Малък участок воспаления оставася, организм не търпя празнота, не търпя нещо, почва да прораства фиброзна ткань, и този участък губи своя еластичност и вече не функционира. Не растягася, не свивася. Загубил эластичность. И там нарушено дышание. То есть, също стало мертвое пространство. Така че, не знам, как вы може вас мотивировать. Некие хора мотивированы от самия факт, че ще живеет. Особенно хора, които намираются в по-трудной ситуации со здравето. А тези, които горе-долу добре, те могут още доказать, а, още имам время. Някой день. Но този някой день може да дойде, знаете, без предупреждения. Как-то случилось и с COVID, и с другими нечто. Психический стресс. Психический стресс също влияет на дышане и на издержливые тези хора, кое-то натренированы. Натренированы физически. Пак, дыхательная гимнастика, ставная гимнастика и психическая устойчивость. На первое него не работаем с эмоциями. То есть там научаемся да управляваме со своим эмоциональным настрой. Да го държим леко приповдигнат при нужда, да го държим спокоен при нужда, да не изпадаме в ниски състояния. Ако изпаднал, то по собствено желание и воля, и знаеш, че сега това ще се продължи само 5 минути. 5 минути поплакал, пожалил себе си, казал, бедный съм, нещастен, да, толкова незгоды така паднали на главата ми, а после вдышал, стига, приключил, живот е пред мен. Кое-то било, случилось. И встанул, создал октава, и ты си пак победител живота. То есть умение да управляваш себе си и свой настрой. Това, което учимся на първо оздравител на него, като базово. Така че, русица, какъв вопрос, такъв и отговор, да? Вопрос доста такъв, като бенгальский орех. Отговор също получили, като бенгальский орех. Ако не знаете, какво е бенгальский орех, това е една алегория, да, така вы можете да прочитете опит на един глупак и да разберете за какво става въпрос. Добре, мои хорошие, имате ли още въпроси? Въпроси. Точни въпроси, конкретни въпроси задавайте. Расица, тогава ще продължи да отговаря на ваши въпрос. Яснота за себе си. Тя свързана с умение да държим контакт със свое сърце. Защото какво за мен добро, какво не е добро, какво аз искам в момента, душа му это иска. Това кога можем да усетим, когато имаме връзка с сърцето. И когато сърцето не чисто, чисто ключова дума. Защото ако сърцето замръснено с зависть, ревность, недоволство, обиды на цел свят, това не искаме какво? Искаме да отомстим, искаме да нараним другите, това не са истински желания на душата ни. Това е просто замръснено сърце. Така че пътя започва от изчистване от слабости. От тези слабости, които пречат на нас самих да бъдем щастливи. И когато вие така Расчиствайте. Постепенно появляются усещания, че ага, тези вуали исчезли, живот оказывается чистый, красив. И почваш да чуваш истински потребностите си. Вот. И вдруг твоя връзка со свой дух, твоя вече, когато ты използваш тази връзка за интуитивные решения, за намиране на най-добро решение в даденой ситуации. За промяна на живота си, за промяна на ситуация в бъдеще. Това е, Роси. Петър Коля, здрасти, добър вечер от Кипър. Наживо с мен, а ние с вас сега наживо говорим.
не сега Петр говорим наживо. Колко нива има оздравительный курс. Оздравительный курс, като база, като основа, то состоит от две нива. Значит, первое ниво, това е именно через тялото, через эмоции, всичко, което съм обозначила вече порано, ние постигаме здравословни резултати и резултати на емоционално състояние. А второе ниво, това е когато човек минава, той и тренируйся, той може да влиза в състояние плато. Нищо загубил настрой, пак трябва да намеря. Тогава той идва на второ ниво и там практики, които слагат преход между здравето към духовност, между здравето и интуиция, между здравето и отношения с другите хора, корекция на отношения, между здраве и наши цели. То есть второе ниво, то надграждаще. Необходимо начало от первого него. Ще препоръчите ли кои книги на Норбеков да ползваме след курса? Да, и след, и по време, и преди курса. Първа книга «Опыт на един глупак». И макар, че в ней няма, почти няма упражнения, само на крае има упражнение за зрение, полноценно написано, да, полноценно описывайся, как се прави работа, как тренируйся, с таблички. Где-то у меня моя табличка тук. Не знаю, нямам под рука. Момента, да ви покажа. Как се тренирам с таблицы по зрению, вот с такими. Всичко нуждалось в объяснении, и тоже объяснение има в книге «Опыт на един глупак». И в «Опыт на един глупак» има работа става и гръбнака. Но повече няма упражнения. Няма стоплена, няма с прохлада. Други упражнения има в книга «Уроците на здравето» или «Уроците на Норбеков». Това е начало. Обърнете внимание, опыт на един глупак съществуват разни. Втори, третий, пятый. Взимайте този, който е без никакъв номер. Той е базов. Искате да го имате това видео. Това видео. Този видео ще имате на страничка Норбеков България, то запазва се, но покрива се с нови някакви и постепенно премества се надолу. Вот. И на моя страница, где-то само видео, guzal.online. guzal.online, там само видео. Моя друга страничка, ако не сме запознати случайно с вас, Гузал Тежибаева. Мое имя Гузал Тежибаева, я сам ученица на Мирзакарим Синакулович Норбеков. От 99-та година. Вот. Сега, мисля, че време за медитативна практика, с което ние с вас днес ще приключим среща. Ние с вас ще дишим. Дишим през носоглотка, през щитовидна жлеза, през дланите стъпалата, през слънчевия сплит също ще дишим и чрез някакъв ваш любим участък. Когато казваме любим участък, ние говорим с вас за участък, който ви създавал проблемы до сега, до днешния ден. От тук нататък той не е болен, не е нещастен, не този, който умръзнала ви вече с него да работите. Той е любим и отношение към него, като към любим. Изисква се от вас образ. Този дишане не задължително свързано с ваше физическо дишане. Тоест, вие можете да дишате в свой темп, но представите, че вдишвайте прохлада и вдишвайте топлина. Ако сте за първи път, например, росица, поставите длань под носа, дишвайте през носа и издишвайте през носа. Това не е упражнение, това е подготовка. Аз усещам на вдишване прохлада на дланта и топлина на издишване. Съответствено в носа аз също усещам прохлада на вдишване. Не точно прохлада, но в сравнении с издишване по-прохладна, воздух е по-прохладен. И така, сега това не е нищо принасяме в щитовидна жлеза и в други участъци. Мои хороши, извините, че много бързо днес така говоря, исках повече неща да вместя в вебинар, вот, но спокойно сега отпуснете се. Последня практика за сега. Да, който иска на живо да премина, вот задължително на живо да премина. В София
ще има курс от 25 или от 26 септември на живо в София. Той пак ще се транслира онлайн, вот, но само, че вие ще видите преподаватель в зала. Вот. А сега, което започва се утре, вие ще видите мен сякаш така по-наблизо, защото и аз ще бъда тук от вкъщи. Сега затворите, моля, очите и създайте вътрешно спокойствие. Ако не знаете как, отпуснете мускули на челото. Това е начало. Представите, как челото ви се отпуска. Отпуснете мускули на лицето и челюсти. Отпуснете шея. Насочите внимание към дишането ви. И на вдишване мислено констатируйте вдишване. А на издишване мислено констатируйте издишване. И понаблюдавайте, как на вдишване дыши тялото ви, как расширявася грудния кож. Отпустите мускули на рецете, на гърба, на гърдите. Приятна вълна на отпускане по цялото тяло. И мысленно представите парк, градина, някакво приятное место на природе. Там, где на вас веет. Приятно, спокойно. Ви отпуснулись. Пролет. Дух лек ветрец. Обкружены стес энергия. И сега направо от природа. На вдишване представите, как вдишвате прохлада в носоглотка. На издишване топлина. Снежность, на вдишване прохлада, енергія, сила на живота вдишваме в носоглотката. І с наслади издишваме топлина. Любуйтесь с природа, красиво, млада, юнно приспролят. Наслаждение при всяку вдышване и при всяку издышване. В областта на сердце то собуждася нежные чувства и внимание спускаме към щитовидна жляза. Представите, как на вдышване прохлада наполнила щитовидна жляза. На издышване приятна топлина и отпускане. С всяко вдышване енергия, жизненна сила, което попивайте с щитовидна жляза. Дори и най-малък отклик приемаме с благодарност, с любов. И приместите внимание в слънчевия сплит. Тук нервное окончание собирается сплетение и регулирует деятельность на внутренние органы, мускули. Представите, че вдишвайте прохлада при слънчевия сплит, светлина и жизненна сила. А на издышване стоплена, издышвайте всички неприятные усещания, всяко напряжение, отпускайки от себе си. Приятно дышане, спокойно, уравновесено. Дышане, което дари енергия на сърцето ви. С удоволствием, мои хорошие.
И сега внимание приносим к возглавнички на прысты, к китките. Представите, че подставили длань под прохлада, под вятър. И вдишвайки прохлада през длань, усещаме отклик във всяки капиляр. На прохладите се свиват лекичко, а на издишване разширяват се. Направите го с усмивка на лицето си. С наслада, как в детството, играйки с вятъра. Нежно, на вдишване прохлада през китките, на издишване топлина. Прочувствайте лек отклик, може се появи лека тръпка или пулсация. Прочувствайте как подобряваться периферии на кровообращение. Работа на периферийната нервна система. Удоволствие по време на дишане. Тяло е отпуснато. Природа прекрасна. И сега внимание можете да насочите или на очите, или на някакъв друг участък в тялото ви. Представите, че дишате през него. И на вдишване прохлада, на издишване топлина. Состояние на благодарность, спокойствие. И внимание плавно врыштаме в область на носоглотка. Постепенно приключваме тази практика. Внимание в носоглотку, спокойствие. Очите все още затворены, дышите свободно, понаблюдавайте за дышанете си. Много плавно и нежно отварим очите, потягиваемся, казваме мяу. Отварим очите. И ако вие дышали последнее през очите, винаги има прояснение. Всички, които минавали курсове, имат такава табличка, можете да погледнете в нее и да зафиксируйте този момент на прояснение в зрение. Ако это не минавал курсове, първо, всички тези практики правим без очила. И след практика проверяваме зрение. Искам ваши комментарии сега. Как се чувствуете след тази медитативна практика? Как се чувствуете? Аз чакам ваши коментарии. За сега още не ги виждам, затова просто ще припомня. Оздравителен курс – основа. Интуиция – всичко лежи в основа на нашето умение да управляваме в себе си. Своите емоции, своето тяло, своето здраве, своето дишане, свое настроение. И това е база, първо оздравително ниво. А от утре започваме как раз такъв оздравителен курс – онлайн. Стоянка, благодаря ви. Радвам се, Силвия. Много ви благодаря. Благодаря, Силвия. Ну что, виждам, че въпроси нямате. Тогава ви казвам до нови срещи. До нови срещи на курсове, до нови срещи на вебинари. Любими практики, Йорданка, благодаря. Благодаря ви. Образно дишане е една от също от моите любими практики. Ако почваме да внедряваме се в смисъла я и всъщност там виждаме толкова полезно действие и толкова различно прилагане, успокояваща, живителна, благодаря ви от сърце и аз благодаря.
можете додишати през кожну ткань, можете додишати през ставіта, през всякий один участок, който нуждавася в това. Обыкновенно исключиваем из сердца и главен мозг, за да не влияем на техний ритм. Ничего навредим, но просто да не променим ритма на дейности. Иначе всякий друг участок, яичницы, там, предстательная железа заможета. Тази практика и уникална. Всичко хубаво пожелаю, мои золотые, и до новой встречи. До новой встречи.